Здравейте, любители на модата! Вторник е, а часът 19, което означава, че в ефира на Code Fashion TV е време за поредната вдъхновяваща модна история и, надявам се, интересна модна среща. Днес съвсем виртуално ще ви пренесем в Париж и ще ви потопим в атмосферата на една от старите френски модни къщи – Балмен. Всъщност, още в началото трябва да кажем, че името на създателя на модната къща, Пьер Балмен, стои наравно с най-големите имена на световната мода. Талантливият френски кутюрие е известен заради изтънчеността и изискаността си, и заради невероятните, уникални, съвършенни архитектурни кройки. Всъщност, на него трябва да благодарим за появата на Жули Мадам. Жизнерадостната, елегантна дама от следвоенна Европа, която има достатъчно време за езда и изкуство, за суарета в парижките посолства, която летува в околностите на Антип и кара ски в Сейнт Мориц, например, облечена от глава до пети в Балмен. За тази марка и за това име обаче стои 70-годишна история, която започва с един от най-талантливите дизайнери на Париж. Пьер Балмен е роден на 18 май 1914 година в семейство на производители на дрехи. Съдбата му била предрешена от люлката. Той израства в шивашкото ателие на родителите си и изработването на дрехи го привлича като магия. Обожава тъканите и е добре запознат с всички нюанси на шиенето. Скицирането на модели се превръща в негово хоби. След като завършва училище през 34-та, младежът решава да напусне родния си град и да замине за Париж, за да учи архитектура в Академията за изящни изкуства. Не се отказва от хобито си. През цялото си свободно време от лекции рисува скици на луксозни вечерни рокли. Когато известният моден дизайнер Пиге вижда рисунките му, той оценява тяхната оригиналност и дори купува няколко. Тази случка убеждава Балмен, че призванието му е висшата мода, а не архитектурата. И това го потиква да търси работа в областта. През 36-та водещият парижки моден дизайнер Едуард Молино приема младия Балмен на стаж. Тук той научава тайните на елегантната и безупречна кройка, на женската рокля и костюм. Именно Молино оказва влияние върху формирането на вкуса и създаването на разпознаваемия стил на бъдещия кутюрие. През 39-та Пьер се премества в работилницата на Люсиен Лелонг и придобива безценен опит, овладявайки изкуството на бродерията до съвършенство. Маниста, стъкло, кристали – все деликатни материали, които изискват специални умения и тънка работа. По-късно именно тези искрящи рокли, сравними с произведения на изкуството, ще донесат световна слава на Балмен. В ателието на Лелонг Пьер работи с Кристиан Диор. Младежите дори обсъждат възможността за откриване на обща модна къща. 45-та се оказва най-важната година за Пьер Балмен. Тя отбелязва не само края на Втората световна война, но и създаването на собствена марка, първото му шоу в Париж и откриването на личен бутик. След военна Европа е уморена от сивите цветове и унинието. Всички искат лукс и парти. Тази тенденция е уловена от начинаещия кутюрие и той започва да създава рокли, които украсява с килограми изкуствени камъни и речни перли, както и километри копринен летящ тюл. Именно тези фантастични облекла го правят известен и популярен. Пьер Балмен познава отлично историята на изкуството и в роклите му от самото начало личи силното влияние на различни мотиви от западната живопис и изтока – големи цветя и различни графични изображения. Дизайнерът е ненадминат в бродериите и изящните елементи по дрехите – тъфта, коприна, кожа, ръчна бродерия с злато и перли – това определя фирменият стил на Балмен. Той въвежда модата на ансамблите от рокля с манто или палто от същия плат към нея. И всичко това – безупречен силует и кройка. Заслугата на които е изключително на неговия помощник и партньор в живота Ерик Мортенсен, архитект и дизайнер, който посвещава целия си живот и талант на модна къща Балмен, оставайки безименен. 50-те години на миналия век са златната ера в историята на марката. Балмен става вторият европейски моден дизайнер, покорил Америка. Луксозният дизайн и блясъкът на неговите модели допадат на вкуса на американките. Той активно си сътрудничи с филмови студия, създавайки костюми за филмови героини. Шие туалети за великолепната Марлене Дитрих, за Вивиан Ли и Бриджит Бардо, включително във филма «И Бог създаде жената». София Лорен, Катрин Хепбърн и много други също носят негови облекла. В края на 50-те дизайнерът шокира публиката, като представя коктейлни рокли с отворени ключици и колене, твърде разкриващи за времето.
Клиентите обаче прегръщат идеята и неговите модели започват да се продават добре. През 68-ма Балмен проектира униформите за Олимпийските игри. Но времената се променят и на преден план излизат свежи идеи. През 60-те марката преминава през първата си криза. Публиката е уморена от луксозни туалети, сложни детайли и декорации. Минималистичният стил на Ив Сен Лоран става все по-популярен. Освен това, ръчната бродерия, която модният дизайнер толкова обича, става твърде скъпа, а многослойните поли отнемат много време за изпълнение. Следващите 4 десетилетия се оказват далеч не най-добрите за модната къща. След смъртта на създателя си, през 82-а, марката е пускана за продажба няколко пъти. Креативни директори и дизайнери се смеят и не успяват да върнат от миналата слава на Балмен. Едва с назначаването на 25-годишния Оливие Ростейн през 2011-та, млад, амбициозен дизайнер и след първата му колекция, Балмен възкръсва в цялата си прелест. Умелото съчетание на наследството на Пиер Балмен и съвременните модни тенденции помагат на Ростейн да съживи умиращата модна къща и да я превърне в популярна и динамична модна марка. Младият Оливие обожава майка си и казва, че за него жените са силният пол. Дрехите му са като ризници и могат да се разглеждат безкрайно. Всеки елемент в тях е съвършен. И ако едно време блясъкът и бродериите на Пиер Балмен украсяват френските улици, днес творенията на Оливие Ростейн за Балмен са също толкова на място както на Шанс-Елизе, така и сред небостъргачите на световните мегаполиси. За непреходния стил на Пиер Балмен, за таланта и перфекционизма на Оливие Ростейн, днес съм поканила да си поговорим Грета Жекова, един от най-успешните млади модели, която успя да пренареди графика си часове преди да замине за Милано, е днес в студиото ни. Благодаря ти, Грети. Благодаря ти, Пепи. Здравей. Много съм щастлива да бъда ваш гост и да мога да разкажа за едни от най-съкровените моменти от работата ми. Всъщност ти познаваш модата отвътре. Дефилирала си по световните подиуми, познаваш някой от съвременните дизайнери. И с теб можем да си говорим и за Етро, и за Диор, и за Мисони, и за Ермес, но ти пожела да си говорим за Оливие Ростейн. Защо? Избрах точно Оливие Ростейн и Балмейн абсолютно не случайно. За мен работата ми в къщата на Балмейн се оказа като превратна точка от живота ми, защото аз там стъпих като дете и с времето се превърнах в жена именно там. И се научих на много неща. Как всъщност намери пътя до централата на Балмен? Как се оказа там? Оказах се там по един много интересен и неочакван начин, както всички хубави неща, знаем, се случват неочаквано. Просто едно от момичетата на Оливие беше болна в този ден и беше няколко дни преди представянето на колекцията и на него много спешно му трябваше момиче. Имаше един много бърз кастинг. И минаха няколко момичета, нали, преди мен, след това вървях, погледна ми бука и каза, че иска да работим заедно, в момента направо да остана на работа. Аз бях много щастлива. Всъщност много модели с мерки 90, 60 на 90 са преминавали през централата на Балмен, но много малко остават 4 години, колкото ти вече работиш за Балмен. С какво успя да го впечатлиш? Какви момичета харесва Оливие Ростейн? Да, като се замисля, 4 години за този тип ангажимент е доста време, тъй като дизайнерите сменят момичетата на 2-3 сезона, главно. Като се замисля, мисля, че главната причина, като изключим мерките и начина по който изглежда, нали, всички сме с подобен тип външен вид, аз бях истински щастлива, че съм там. Аз бях и тялом, и духом винаги там и го подкрепях през по време на целия процес, креативен. И мисля, че това е главната. Просто бях там. Когато се отдадеш напълно, отдадена, абсолютно. Се вижда. И много щастлива. Това нямаше как да се скрие за никой от екипа. Относно какви момичета Оливие харесва, тук ще си позволя леко да го цитирам. Той се възхищава на безстрашни жени, които са целеустремени, които могат да бъдат различни и не се побират в никакви рамки, не се стараят да принадлежат на някого или към нещо. Те са свободни момичета, които мечтаят. Момичето на Балмейн е мечтател на първо място. Всъщност,
той търси, може би, и майка си в тези жени, защото той смята, че майка му е една от най-силните жени. Въпреки, че това не е истинската му майка. Оказва се, че той на в тинейджерските години разбира, че е осиновен. Да. Да, той негова... Аз съм много трогната от личната му история, тъй като само на една годинка той е бил осиновен. И всъщност за него модата е начин да намери себе си и чрез модата той иска да разбере всъщност откъде идва, да намери корените си. Кой е? Това е едно пътешествие. Това ли те впечатлява? Ти си го впечатлила с мерките си, с щастието, което си излъчвала и излъчваш по време на работата си там. Той с какво те впечатлява? С какво те вдъхновява? Той ме вдъхновява. Това е в личен план, да, но в професионален план. Оливие, той всъщност създава модели и дрехи. Той пресъздава начина, по който ние мечтаем да се обличаме. Защото когато аз се погледна в една рокля на Балмейн, дори понякога по време на работа имаме така забавни моменти и си казвам, вау, ама аз толкова ли съм красива? И той започва да се смее, нали, разбира се, да се радва, защото това е начинът, по който създава той дрехите. Ти просто мечтаеш да изглеждаш така и ти го виждаш. Перфекционист. Гледа всеки детайл. Общо, много заето... страст. Да. И гледа към това, което ние искаме да изглеждаме, жените и мъжете. Това е много важно. Какво научи от него и от екипа му? Колко човека работят на терен? По принцип, когато работим преди ревю, са много хора. Той има главен стилист, главен асистент, има още много хора, които нас обличат и преобличат. Екипа е може би от 15 човека в студиото. Как се държи с моделите? В смисъл, вас ви обличат и преобличат като деца, общо заето, да, като кукли. Да, общо заето нищо не правим ние, да, понякога така, нали, стоим, защото някои дрехи специално от неговите са и по-сложни за обличане и така нататък. Аз лично от него научих, че съм много по-силна, отколкото съм си мислила. И намирам изключително много вдъхновение в това. Защото аз сутрин отивам в студиото и в момента, в който го видя, той е толкова мотивиран, толкова изпълнен с енергия. Ти просто по някакъв начин се мотивираш и ти сливате се в работния процес. Синергия. Творческа синергия. Много, да. Той е изпълнен. Как го усещаш като човек? Като професионалист разбрахме, вдъхновяваш се от него, а като човек? Като човек той всъщност е един много семпъл човек, който всички знаем, че е един от най-известните дизайнери на съвремието. Млади, особено. Млади на съвремието. Общо, само един по-млад е заставал начело на френска модна къща и това е Ив Сен Лоран, да, на Диор. И вторият в историята на модата е Оливье Ростен. Само на 25 години начело на Балмен. Това е голяма отговорност. Голяма отговорност, да. Той всъщност е един, като човек е много смирен. Той не е, да кажеш, нали, той много добре знае кой е той и всичките му тези приятели, сред които са знаем едни от най-известните личности в света. Ариана Бионс. Моя муза и приятел наистина. Бионс, Леди Гага. Но той е много истински и мисля, че това е нещото, което хората харесват в него, защото в него няма тази подправеност. Той си е той. Не е авторитарен, не е диктатор. Не. Абсолютно. Дори понякога се съветва с абсолютно всички по време на процеса. Това харесва ли ви тази чанта, така ли да я сложим? Екипна работа. Тоест, да, той като човек също много ме впечатлява. Как преминава един ден на фитинги, както вие му казвате, на проби? Какво се случва? Отиваме сутринта, обикновено започваме от 10-10:30. Оливие вече е там преди това. Закусваме топли френски круасани, които всички много обичаме. Да. Позволяват ли ви мармалад на вас моделите? Лично аз не спазвам особени диети, тъй като не ми се налага, мисля. Обича ли да пия кафе? Да, пием Starbucks всички сутринта и започваме работния процес. Започва да се мерят дрехи, колекцията е подредена в строго определен вид и трябва да се съчетае всъщност за шоуто. Чантите, обувките, всичко е подредено и работим, обядваме около 3-4 след обед. Какво обича да похапва той? Хапваме много често суши, а когато работим в събота или в неделя, хапваме бургери. О, и бургери даже! Ние виждаме едни 10, 12, 15 минути максимум, когато се представя колекция. Финални, грандиозни, много бляскави. Но как се стига до тези 10-12 бляскави минути?
преди ревю, преди представяне на нова колекция? Спи ли се въобще вните преди представяне на колекция? Да, по принцип ние виждаме финалните 10-12 минути. Там всичко изглежда много смут, много гладко, да, много бляскаво, но за да се стигне до там? Но всъщност това е една много сериозна работа, един много сериозен процес, защото, както всички знаем, в началото дизайнера получава вдъхновение за общия облик на колекцията си. След това той започва да работи по нея, след това, когато колекцията се появи, те се правят много фитинги преди това и накрая това, което правим ние заедно с Оливие, което е вече последния ход преди ревюто, е, че тази колекция тя трябва да се съчетае, трябва да се направи стайлинг, как... Да минава една тънка червена линия през нея, да преливат моделите един в друг. Да, реда на моделите, всичко е един много... Много дълъг процес, но пък много приятен, креативен процес. Имали ли сте интересни, забавни, инфарктни моменти преди ревю? О, имали сме. Много често се случва, примерно, момиче преди да излезе, нещо, обувката се разкопчава или нещо се случва с роклята, всички започват. Около тебе има 15 човека, може би, които всеки от някъде нещо те дърпа. Случва ли се да се шие в последния момент? И това се е случвало, да. Особено на, най-вече на кутюр шоута. Всъщност много често се е случвало с този тип рокли нещо да падне, да се случва и те започват така на висок глас да казват. Бързо, нали, трябва, това трябва да се направи. И, те, и се случва някак си. И аз не знам как. Най-скъпата рокля или облекло, което си носила. Знаем, че дрехите на Оливия Рустен не са от най-евтините и на Балмен, всъщност. Не. Ами, това, за което се сещам, аз тогава правих и фитингите за Мет Гала. Охо! Така, да, че... И също се сещам и за една рокля на Дженифър Лопес, която... Деня преди да я пробват на нея вече, преди да я доставя. Имала честа ти да я пробваш. Имах честа аз да я пробвам. Бях много щастлива. Пак се смяхме с Оливия много, защото аз, нали, отивам в студиото и казвам: о, но сега ще нося роклята на Дженифър Лопес. Ме, разбира се, че съм готова. И беше, мисля, че това са едни от най-така специалните рокли, които съм носила. Също и на Ким Кардашиан някои от облеклата, тези, които са от пластика. Да. От пластмаса имаше няколко. Той работи с интересни материали. Много кожа, много пискири. Да, той работи с много пластика. Имам една такава моя любима колекция, която е, мисля, че Spring Summer 2018, където Кара де Лавин отваря шоуто с една прекрасна любима моя песен. When Doves Cry. О, това, което ми напомня, той каква музика харесва? Със сигурност по време на тези фитинги постоянно звучи музика. Правилно каква музика се досетила? Звучи по време на пробите. Правилно се досетила. В къщата на Балмен музиката е една от главните всъщност... Роли играе. Играе една от главните роли там, защото от сутринта тя задава настроението. И по принцип по време на проби се пуска музиката, която ще бъде на шоуто. Но освен тази музика, той обича съвременен поп. Ние слушаме също така много Риана, Бионсе, но има някои песни, които са толкова незабравими. Те те мотивират само когато ги слушаш и когато си в дрехите, виждаш всъщност връзката между музиката, която между той изкуствата. Слуша. Да, просто се вижда. Някои от тези песни са като Waiting Game, When the Rain Begins to Pour. Има много голямо... Има настроение. Връзка. Има настроение винаги. Атмосфера. Да. Оливие е един от, или може би даже най-следвания дизайнер като личност в Инстаграм. На какво се дължи това? Да, той е един от най-следваните френски дизайнери. Аз мисля, че това се дължи най-вече на факта, че Оливие, постовете му, ако се загледаме, те са най-разнообразни. Тоест, Оливие не поства само снимки от ревютата и кампаниите си. Оливие ще постне снимка, когато се събужда вкъщи, когато е с кафето, когато има махмурлук, когато се забавлява с своите приятели на дискотека. Тоест,
Тоест, в неговия инстаграм ти виждаш истинския лайфстайл на един човек като него и всъщност виждаш, че той е много истински, защото прави нещата, които и ние правим. Тоест, не се страхува да допусне, ако щеш, целия свят в дома си. Абсолютно, той го прави, да. И според мен хората искат вече да виждат повече истински неща. Не реални само... хора. Реални хора, защото... Реални ситуации, да, реални части от живота им. Да, защото той показва себе си, а не само това, което прави. Със сигурност армията на Балмейн, която включително той показва и в Инстаграм, с която е заобграден, той налича всичките си приятели, музи, Балмейн Арми, е изключително голяма. Влизат, вече изброихме някои от звездите в шоу-бизнеса, Кендъл Дженър, Джиджи Хадид. Ти с кой си дефилирала рамо до рамо? Аз специално с Синди Бруна съм дефилирала на едно кутюр шоу в Париж и тя много ме впечатли като човек, защото всъщност имаше и някакъв проблем точно преди излизането на едно момиче с обувките и тя се наведе и започна да помага на всички и непрекъснато беше толкова мила с хората в бекстейдж, че буквално ако не знаеш, че е Синди Бруна, никога няма да си помислиш, че това момиче е толкова успяло и известно. Аз лично се впечатлявам от този тип поведение. Тоест има приятелства, има взаимопомощ. Абсолютно. В средите моделските. Абсолютно. Аз съм на това мнение твърдо, че не е така, както преди се описваше моделството, че всички сме съпернички, че едва ли не си пречим. Напротив, това, което аз съм видяла, е, че си помагаме и то много. Най-хубавото нещо от твоята работа? Най-хубавото нещо, това е пътуването за мен и срещата ми с толкова много интересни хора, защото аз съм човек, който непрекъснато търся вдъхновение, аз от това живея. И факта, че мога да се срещам с тези хора и да имам някакъв допир, за мен това е едно от най-хубавите неща. Има ли нещо лошо? Разбира се, че има както всяко нещо. В модата мисля, че трябва да бъдеш много здраво стъпил на земята, защото модата е един бизнес, в който днес може да си на върха, утре на дъното и обратно. Затова никога не трябва да... Аз лично като зодия Телец съм си много земна и... И приемаш нещата такива каквито са, реалист. Приемам нещата такива каквито са. Как приемаш пандемията и промениха ли се ангажиментите ти в тези времена? Ами да, както знаем, COVID попречи на много индустрии да се развиват нормално и модата е една от най-засегнатите всъщност индустрии. Усети се още в първия ден, в който започна да се разпространява в Италия, бях тогава заразата. Много клиенти отказаха веднага, спомням си, бях в Ralph Lauren, много клиенти отказаха да дойдат в същия този ден и от тогава редица модни седмици бяха изцяло отменени и съответно, всички ангажименти, които са свързани с тези модни седмици, няма как да не се отрази, но... Оливия намира начин да показва своите колекции. Лятната той показа на палубите на едни кораби, много красиво, преминаха всички модели по сцена. Така че надяваме се, че всеки ще намери начин да продължи напред. Абсолютно. В крайна сметка трябва да, независимо от обстоятелствата, ние трябва, най-важното е какви сме като личности, защото всичко останало е преходно, но това, което сме ние всъщност, е това, което ни помага. Дори и в бурно море, ако мога така да се изразя. Дано морето да се успокои в един момент. Накрая на този епизод ми се иска да завърша с едни думи на Пиер Балмейн, който казва, че модата е еволюция, не революция. Ако искате да научите малко повече за еволюцията на модата, следвайте Discovering Fashion в ефира на Code Fashion TV всеки вторник в 19 часа. И нека вдъхновението е с вас. До скоро!